Аз съм Кристина Александрова Радолова от Йога 300, група ноември месец, и сега в последната част от практиката ще направим няколко упражнения за стави като терапия и ще разгледаме всички 6 дихателни практики. Плюс ще се отпуснем с една водена релаксация. Нека да започваме. Продължаваме практиката от седнало положение. Сядаме в поза диамант. Свиваме краката. Настаняваме се в позата. Нагласяме се умствено, че сме тук сега, че ще практикуваме и ще правим терапия за нашите стави. Дишаме. За начало, това, с което ще започнем, ще бъде разгрявка на нашите китки. Затова свиваме китките в юмруци, прибираме палците и бавно с кръгови движения развиваме юмруците. Може да изплънем ръцете и започваме да въртим навън. Бавно и хубаво. И след това на другата страна. Едно, две, дишаме. 3, 4, 5, 6. След това свиваме ръцете, поставяме на рамената, гърбът е изправен и докосваме лактите отпред. Правим хубави кръгови движения с лактите, като вдишваме нагоре. Опитваме се да докоснем плешките. Задържаме. Издишваме надолу. И пак. Вдишваме, докосваме лакти. Дигаме нагоре. Издишваме надолу. Още веднъж. Издишваме надолу. Издишваме надолу. И обратно. Вдишваме нагоре хубаво. Опитваме се да докоснем плешките една в друга. Докосваме длани. Издишваме надолу. И пак. Вдишваме догоре. Издишваме надолу. Още веднъж. Вдишваме. Издишваме надолу. Отпускаме. Дишаме и усещаме промяната. Усещаме тялото и всички трепети на ръцете. Усещаме енергията, която се е вляла в нас. От тук преминаваме в 4 опори, за да направим поза котка. Тези от вас, които могат, обръщат ръцете навътре за допълнително загряване на китките. Гръбнакът е изправен, погледът е напред, с дишване изтегляме гръбнака, вирваме таза нагоре, поглеждаме. И с издишване вдигаме гръбнака надолу. Издължаваме гръбнака, прибираме таза. Погледът е към попа. Обръщаме китките, ако усещаме каквото и да било напрежение. Вдишваме нагоре.
Издишваме надолу. Вдишваме. Издишваме надолу. Вдишваме. Издишваме надолу. Вдишваме. Издишваме надолу. Вдишваме. Издишваме надолу. Следващото упражнение е вариация, в която изтегляме десен крак свит в коляно, за тези, които нямат възможност да го изпънат, и с издишване прибираме крака към челото. Вдишваме. Издишваме. Вдишваме. Издишваме. Не забравяме, че ръцете са точно под рамената. Вдишваме. Издишваме. Последно вдишваме. Издишваме. Баласана. Протягаме напред. Протягаме ръцете. Детска поза. Задържаме. И усещаме разликите между дясната зобедрена става и лявата зобедрена става. Има ли такива? Потапяме се в усещанията. Вдишваме. Връщаме се в котка. И отново. Вдишваме. Издишваме с гръбнак нагоре. Вдишваме. Издишваме с гръбнак. Вдишваме. Издишваме. Още веднъж. Вдишваме. Издишваме. Вдишваме. Издишваме. Подготвяме се за ляв крак. Изтегляме ляв крак нагоре. Поглед напред. Вдишваме. Издишваме с голямо към чело. Вдишваме. Издишваме. Вдишваме. Издишваме. И последно. Вдишваме. Издишваме. Баласана. Отпускаме се. Дишаме. Изправяме се бавно. Оставаме в Ваджрасана.
Изправяме се бавно нагоре през Утанасана. Дигаме бавно гръбнака. Много бавно. Отдаваме се на усещанията в Тадасана. Прибираме таза, ръцете са напред. Дишаме. Следващата поза, която ще направим, е Триконасана. Тя помага за тазобедрените стави. За начинаещи ще използваме две тухлички, които да поставим, за да може да се подпираме на тях. Важно е как вземаме позата. Разкрачваме се, като стъпалото на левия крак сочи напред. Петите са в една равнина. Дишваме. Ръцете са в една равнина. Започваме. Поглеждаме наляво и започваме да слизаме надолу. Тялото ни става двуизмерно. Слизаме тук, където можем. Ако за нас не е удобно, може да се подпрем на тухличка. Подпираме се. Дясната ръка сочи нагоре. Поглеждаме към показалеца на дясната ръка. Не натоварваме колената. Внимаваме. Задържаме в позата. Дишаме. 1. 2. 3. Бавно сгъваме коляното на левия крак, за да не преразтегнем коляно. И по същия начин, както сме влезли, излизаме от позата. Събираме краката за кратка почивка. Тадасана. Събираме ги с зигзагообразни движения. Отпускаме се. Дишваме и по същия начин заставаме в широката част на постелката. Взимаме своята тухличка. Разкрачваме се, петите са в една линия. Десния крак обръщаме към тясната част на постелката. Ръцете минават в страни. Погледът е към дясната ръка и започваме да слизаме с дясната ръка надолу. Бавно слизаме към глезена. Ако това е трудно, веднага използваме своята тухличка. Изпъваме лявата ръка нагоре и поглеждаме показалеца. Задържаме поглед към показалеца и дишаме.
Свиваме десния крак. Излизаме бавно от позата. Бавно и контролирано. Прибираме се с взлогообразни движения на ръката. Наслаждаваме се на усещанията. Ще продължим нашата практика с дихателни упражнения и пранаяма. Сядаме в удобна поза. Наместваме тухличка под седалището. За да подсигурим, че краката са на пода в удобна поза. Приберете петите възможно най-близо. Краката са на пода, таза също е на пода. И ние сме застанали толкова удобно, че да може да изпаднем в медитация, че да може да задържим съзнанието. Първата практика, с която ще започнем, е така нареченото алтернативно дишане или Нади Шодана. С пръстите на дясната ръка прибираме показалец и среден пръст към основата на палец, като разперваме палец, безимен и котре са заедно. Лявата ръка е изпъната в жнана мудра на коляното. С дясната ръка запушваме лявата ноздра и издишваме целия насъбран въздух. След като издишаме насъбрания въздух, вдишваме през дясна ноздра. Запушваме дясна ноздра и издишаме през лява. След като издишаме през лява, вдишаме през лява ноздра. Запушваме лява и издишаме през дясна ноздра. Запомняме да не натискаме, да не огъваме носа в различни посоки. Дишането става бавно и контролирано. За начинаещи може да опитате да вдишвате 3 секунди и да издишвате 3. Тези, които са по-напреднали, могат да увеличат цикъла и да направят вдишването и издишването 1:2. Отброяването на циклите трябва да стане по начин, който да не ни разсейва. Затова използваме кокълчетата на пръстите да открояваме различните цикли. Тъй като имаме по 3 кокълчета на всеки от тези 4 пръста, на всяка ръка може да откроим по 12 цикъла. Следователно, за да е по-лесно, може да откроим 12 цикъла с преместването на палеца. Нека да направим заедно 3 цикъла. Дишане Нади Шодана. Настаняваме се. Подсигуряваме, че гръбнака е изправен. Темето е изтеглено надолу. Прибираме корема. Нагласяме ръката, лявата в жнана мудра. Прибираме показалец и среден и започваме, като издишваме целия насъбран въздух от дясна ноздра. Започваме.
Когато сме готови, поставяме дясна ръка върху дясно коляно. Вождана мудра. Може да продължим с дишане Уджай. Уджай е дълбоко, коремно дишане, контролирано и съсредоточено. Нека да направим 3 цикъла Уджай, като дишаме през диафрагмата и се опитваме да издишаме същото време, което сме взели за вдишване. Напредналите могат отново да практикуват 1:2. Започваме. Когато сме готови, отваряме очи и преминаваме към следващото дишане. Следващото дишане ще бъде много енергизиращо. То се нарича Капалабати или огнено дишане. Случва се с диафрагмата, като вдишването е по-дълго от издишването. Силата на Капалабати е в издишването. Като ще отброяваме отново циклите на тази ръка. Начинаещите, които не са сигурни, че могат да контролират само коремните мускули, диафрагмата, а се притесняват, че ще започнат да вкарват и гърди, могат да поставят ръцете си на главата. По този начин ще изолират гърдите и ще остават коремните мускули да работят. Да започваме. Ще направим 20 огнени вдишвания Капалабати. Започваме като издишваме целия насъбран въздух и започваме циклите рязко издишване. Между циклите включваме Уджай. За да разгледаме останалите основни дишания в пранаяма, ще продължим с шитали. Шитали е охлаждащо дишане, което може да се практикува по няколко начина. Първо, седаме в удобна поза, ръцете са свити в джнана мудра. Свиваме устните в О, изплезваме език на фуника. Ако това е трудно за нас, може да сгънем езика и да го поставим в основата на нецето. Така, с шитали, единственото дишане, през което се вдишва през устата, ние ще охладим тялото си. Хайде да направим 8 вдишвания. Вдишваме с шитали и издишваме в Уджай, като може да заключим Джалантарабанта за по-добър ефект. Да започваме.
като сме готови, може да преминем към следващото дишане. Следващото дишане, което ще направим, се нарича Суря-бедана. Суря-бедана и Чандра-бедана са двете противоположни, означаващи ден и нощ. Суря-бедана се практикува сутрин, като много наподобява Нади-шодана. Суря-бедана се изпълнява по същият начин, като свиваме показалец и среден към основата на палец. Лявата ръка е в жнана мудра, но запушваме дясната ноздра, издишваме целия въздух и вдишваме само през лява ноздра. Да започваме. Ще направим 3 цикъла. Запушваме дясна ноздра. Дишваме през лява. Запушваме дясна. Запушваме дясна. Дишваме през лява. Издишваме през дясна. Последното, 6-то подред дишване, което ще разгледаме като пранаяма, се нарича бастрика. Бастрика е по-сложен вариант на капалабати. Отново имаме дишане през корема, но тук се съсредоточаваме и върху вдишването, и върху издишването. За да си помогнем, протягаме ръце напред. Издишваме рязко. Вдишваме рязко, издишваме рязко. Ще направим това 8 пъти, като е препоръчително да направите поне 3 цикъла с дишане от джай между тях. Дишваме. Пускаме. И за завършване на нашата практика ще направим кратка водена релаксация. Нека да се настаним в шавасана. Като се стараем да издължим максимално гърба, може да се протегнем. И започваме. Дишваме дълбоко. И започваме от пръстите на краката. Усетете краката, опиращи земята. Усетете тежестта на тялото. Усетете как тялото ви тежи върху земята. Как вие сте тук и сега. Отпуснете частичките на тялото. Отпуснете пръстите на краката. Първи пръст, втори пръст, трети, четвърти, пети. Отпускаме стъпало, глезен. Отпускаме прасец, коляно, бедро. След това преминаваме върху пръстите на левия крак. Отпускаме първи, втори, трети, четвърти, пети,
стъпало, глезен, пета, пръсец, коляно, бедро. Пръстите на дясната ръка. Първи, втори, трети, четвърти, пети, длан, китка, предмишница, мишница, рамо. Пръстите на лявата ръка. Първи, втори, трети, четвърти, пети, длан, китка, предмишница, мишница, рамо. Отпускаме врата, отпускаме гръбнака, отпускаме таза, отпускаме мускулите на лицето, отпускаме очите, отпускаме устата, отпускаме гърлото, отпускаме езика, отпускаме цялото тяло, цялото тяло. Шавасана. И така, това беше практиката за начинаещи, включваща раздвижване на ставите, като терапия, 6 дишания и кратка водена релаксация. След релаксацията останете в съзърцание, в шавасана, за да усетите тялото, за да усетите промените от практиката, която направихме днес. Подарете време на себе си, обичайте се. Благодаря ви, че бяхте с мен. Намасте!